които смятам, че са съществени. Първото и основно е опитите да се скъса връзката с домашното насилие. Аз считам, че това би следвало да бъде основание за не само за ограничаване, а и за категорично отнемане на родителски права, защото размерите на домашното насилие са огромни в България. И ще помоля, ако продължават от срещната страна да се държат така, ги помолите да напуснат. Не, просто по-внимателно. Нека се слушаме всички. Моля. Да. Моля ви за по-мек език. Да, опитвам се да бъда максимално. Така, по отношение на алинея 3, със сигурност трябва да има защитни механизми, които са свързани не само с оценка на доказания конфликт, но също така и риск върху детето. Но в него трябва да бъдат включени категорично препоръките за възраст, тези неща, които са свързани с това, включително да ходят нагоре-надолу малки деца. Абсолютно категорично ви казвам, че препоръките, включително на Американската педиатрична асоциация, са категорично против. Даже има данни, че подобни деца започват да се разболяват много по-често, така че трябва да има някакви критерии за възраст и някакви ограничения, в които да може съответно да се осигури някаква сигурност и стабилност на тези деца. Можете да се намерите и сами. Така, следващия критерий, който считам за важен, е на участие в грижите, включително преди брака, защото това е съществено по отношение не само на формирания контакт, а е включително важно за това как е било отглеждано детето. Ако имат съвсем различни родителски стилове, с този родителски конфликт те ще бъдат задълбочени и след това са, както се казва, повод дори за най-малко нещо да се превърне в огромен конфликт и то ще рефлектира върху детето. Не виждам защитните механизми, които са свързани с промяна на режима, когато има промяна в психологическия и емоционалния статус на малки деца. Включително и на тинейджерите, които вече сами могат да си кажат. Но какво се случва, когато детето след контактите с единия родител започва да има регреза в поведението, което много често се наблюдава, особено при малки деца. Как разпознаваме абсолютно категорично подкрепям това, което каза адвокат Кирска, ако един родител злоупотребява с алкохол и с някакви други вещества и ние му даваме, поверяваме в ръцете едно малко дете. Как това го обследва съда, колко бързо, как се променят мерките, какви са мерките за защита и така нататък. И разбира се, абсолютно категорично съм против да има термин родителство